Приятели, здравейте! Ето това е жълт кантарион. Да, малко попрецъфтяло, разбира се. Обаче, хората, които искат да повдигнат огъня в себе си, не случайно виждате, той е в жълт цвят, е хубаво да си наберат жълт кантарион. След това тази билка е много подходяща да балансира огъня в нас, където е слънчевия сплит. Там е жълтия цвят, там е огъня, приятели. Хубаво е да познаваме билките, за да може да балансираме нашите четири елемента. Когато балансираме четирите елемента в нашето тяло, тогава ще имаме достъп до сърцето. Когато отключим достъпа до сърцето, вече може да направим връзка с центъра на главата, където е епифизата, и да балансираме тялото. Тогава ще станем едно. Желая ви един прекрасен ден. Хармония с жълтия цвят. До нови срещи!